Здравейте! Една права колонка с три мача от Шампионската лига, реванши от втория квалификационен кръг във вторник вечер. Получи се интересно, че в трите двубоя ще търся по-малко гола, е по 2,5 гола. Общият коефициент на трите мача е 5, така че ето ги и трите двубоя. АЕК Ларнака срещу Мидтилан по 2,5 гола, Виктория Пилзен и Хелзинки също по 2,5 гола и Дюделан срещу Пюник по 2,5 гола. Почти съм убеден, че мачовете са доста логичните, и като в реваншите често има доста по-малко попадения.